шофьорчета, къде си, митаче, къде си пак, бе, майка? Гледай какво става, бе, майка. Най-скъпата сграда в света, бе. Най-скъпата сграда. А къде отивам сега? Много от вас се чудят. Охо, къде си, бе, митаче? Това е, майка. Чакам се шофьорчето и правя обиколка на коляската, майка. На коляската. Но искам да ви разкажа, майка, оня ден съм в TikTok, горе там с едно приятел, че сме ме включили, викам, митаче, чакай да запозная тук с един човек. Качи един човек, майка, инженер, моряк, пътува целия свят, ходи по Антарктика, там където, братче, много студено, майка. Мама, с да се облечите с шушони-мушони, пак ще ви е студено на тази Антарктика. И, братче, човека казва хубави неща, хубави работи и си викам, абе, аджеба. Викам, обясни тук на нашите хора какво трябва да правят, за да бъдат успешни и за да бъдат такъв готин човек като тебе, усмихнат, успял, пътувал, видял. И вика, първо, митаче, ще им кажа да спрат наркотиците, да спрат алкохола, да спрат пушенето, пиенето и всякакви видови стимуланти. Викам, браво! Друго какво ще им кажеш? Друго ще им кажа да се изкъпят, да се обръснат, да се пострижат, да се изгладят дрехти и тогава вече да отидат да търсят работа. И някой, и не да ми викат, ама аз не харесвам тази работа. Той на 20 години, ама пич, тебе, която работа ти предложи, която компания ти трябва да отидеш, ти не можеш да избираш на 20 години, бе, майка. Не можеш да избираш. И викам, това е супер. Добре, сега обясним как се поддържа такова ниво, защото ти пътуваш 3 месеца си там, 3 месеца си на България, после в Уругвай. Какво прави, майка? И викам, митаче, аз съм на 62-3 години, на ден карам по 30-40 км колело. Плувам, аз съм от Варна. Пия понякога така просто с приятели. 50, максимум 100 грама. Майка, ама слушайте успелите хора, бе, майка. Аз не ви пишел тук от някаква панелка, аз съм в най-скъпия квартал в целия свят. В целия свят, на най-скъпото място. Вие мене, ако не слушате, кой ще слушате? Вие човека, от където ходи на Антарктика, не го слушате. Кой ще слушате, ви питам? Това е приятелчета. После не се чудете, митака, що обикаля, митака, що си прави, каквото си иска. Защото имам пари, майка, успял съм, ама не съм успял, защото митаче за твоята красива усмивка. Дай ще дадем тук 1-2 милиона. Не, майка, бачка, недисциплина и труд, майка. Вие тези неща ги нямате вече. Вие ги нямате, вие искате от днеска за утре. Ма не става, бе, моите хора. Не става, бе. Гледайте какво става. Гледайте. Ага. Тия апартаменти тук почват от 30 до 150 милиона. Маме, а не лева. Доларчета, майка. Това е, приятели. Ще ви оставям, че моето шофьорче идва и аз, майка, ей така с кръстосани крака ще си обиколя, майка, парка, Централния парк. А вие, майка, ще гледате само когато ви пуснат сам вкъщи филма. Айде, живи здраве от президента!